лидер в световната ранглиста тази година. Влезе с първи резултат от квалификациите. Иначе четвърто място от шампионата преди 2 години, но наистина е сред основните претенденти за титлата. Много самоуверена състезател. Не се навиждало да греши. Тя отскоро влезе в групата на жените. И това беше в девойките. Там също беше шампион. Комбинация. Пак комбинация от косък, скок-косък, 1,5 въртене и свит скок. Аеробни модели трябва да се използват, както казах, 7 основни аеробни стъпки, базови и техните вариации. Заедно с сложни и разнообразни движения на ръцете. Както виждате, ръцете използват всички анатомични равнини, различни от тези на краката. Испанците са много добри в това отношение. Тук малко задържа с прави ръце, но това е много минимално нарушение. Доволна е Испания.